Така, ето го крайния резултат. Какво го направих? Значи, добавих охлаждане на плюс 12 волтовата линия, защото нямаше и транзисторите бяха гряли доста сериозно. Транзисторите и стабилизаторите на 12 волта. И подмених кондензаторите пак на същото напрежение и бяха на 1000 волт, 1000 микрофарада. Сложил съм на 2200, по-добра филтрация на елна. И другото, което съм видял там, че не е в ред, в смисъл кондензатори съм подменил, но чудото свири наистина страхотно. Сега ще ви покажа за какво става въпрос, за какви високи и къв бас. Високи без. Доволен съм. Хареса ми резултата. Сега остава да си поиграя малко с лицевия панел. Още ще видим какво ще измисля, защото това наистина ме дразни тук, това спуканото. Значи капака е леко крив тук и го надвига, като се сложи. Но ако се сложи отгоре, друго няма да се вижда общо взето. Така, айде лекичка на всички.